29-ти, дойдох да правя фугите. Да. Утре е 1 март, ще връчваме мартеници. И така е. На някои места има малко... Малко не е много правичко, но... Пак е... Много по-добре, отколкото беше. Супер. Колкото толкова. Така от тук, като се гледа, още не си речи. Да. Това е за днес, 29 февруари.